видим съдбата и т.е. клиента какво ми донесе днес. Красавец! Какво е това? Да видим по-отблизичко. Юпитер 202. И така, леко прашничък, леко поизтъркан, малко позапрашен. Енко са тук. Той се не върти. Това е заклинило. Тук още се въртим. Добре, тук. Добре. Потенциометри. Мръсничък. Леко. Историята помни по-тежки случаи. Отгоре е много добре. Красота. Добре, ще се видим като го отворя. Аз казах, че ще се видим като го отворя. Да. Може да ме разберете за какво стана въпрос. До напредничето направо се разпада. Мръсничък. Доста мръсничък. Помежду другото въртянех, тъй като гледам. Тоест, свирил е доста време. Този все още е добре. Ама този не прилича на ластик. Направо е провиснал. И той е заклинил много силно. Този тук все още е наред. Ще има лека играчка. Без малко да пропусна да ви запозная, що за артикул имаме днес. Магнитофон Юпитер 202 стерео от 1980 година. Ето кога бяха правени. Юпитер правен в завод Комунист от 79-та до 82-та. Да, в завод Комунист, бившия Чернобил вече не съществуващ. Така, тук няма да се забавлявам така, като гледам много. Поне не много. Имаме пайжина. Да. Мога да се подпиша. Добре. И тук има пайжинки. И тук си има пайжинки. Поседял, ще има една турба електролитни кондензатори да ги схвърлям. Ще се позабавлявам, да. Ще се видим като почна да го правя. И така, да продължим с ремонтчето на нашият Юпитер 202 и да ви дам едни лекички обяснения защо правя тази манипулация. На времето руснаците и не само използваха припой с голямо съдържание на олово. Оловото с времето имаше навик да става ронливо, неустойчиво, чупливо. И самата спойка или самият елемент, да бъде още по-точен, губеше свойството си да контактува с самата контактна площадка. Когато загуби свойството си да контактува с самата контактна площадка, съответно започват едни проблеми при аудиоелектрониката, разни брумове, при телевизорите изчезване на картина. И когато при мен дойде такъв вид електроника стара от този период, от 70-те, от 80-те, аз задължително презапоявам цялата платка. Ако се чуете защо платката стои така мазна, да не правим реклама, ще се опитаме да направим реклама. Аз нанасям известно количество флюс. Флюса върши работа да ми омекоти спойката. И съответно аз нанасям и още едно количество тенол или припой, или калай, кой както му е лесно да го нарече.
и спойката става устойчива. И по този начин аз мога да гарантирам, нали, на човека, че от тук нататък той проблем с неустойчива спойка той няма да има. Заради това правя тази манипулация и съответно, както се казва, вързвам сегащите, да нямам проблем за напред. Да не да се чудя, презапоено ли, не е ли, и заради това ми е по-хубаво. Презапоявам и си решавам проблема. Чао за сега!为什么我们相遇网络？为什么要拿虚拟对待我？我和你在一起，在一起的甜蜜，这份爱会埋在我心底。我和你相爱网络里，爱来爱去都变成回忆。你的心我最懂，你哭泣我陪你，这辈子注定与你在。Така, след 2 дни упорита работа, яко упорита работа, да видим какво съм сътворил, но преди да ви покажа какво съм сътворил и какво съм извършил, вие виждате състоянието сами. Първо да ви запозная, това е Юпитер 202, транзисторен магнитофон с германиеви транзистори, стереофоничен, правен в завод Комунист, бившият Чернобил вече, от 1978 до 1982 година. Доста работа, както видяхте, имаше по този магнитофон. Нека и накрая да видим какво съм успял да направя. Беше мръсничък, почистен, настроен, даже и свири. Хорошо с тобой, но плохо без тебя. Голову на плечи терпеливые пошли. Ами, да му пожелаем дълга работа и много километри лента. Чао, чао и до нови ефирни срещи!